За първи път се връчват награди на името на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Призовете се дават за принос към българското общество в областта на образованието, дарителството и бизнеса. Церемонията е в Софийския университет, дарен преди 120 години от братята. Там е Златина Захирова. Злати, здравей! Различно естество свързва двамата братя с Карло и него... Добър вечер! Церемонията по награждаването приключи преди минути. Така, статуетка, признание получиха професор по физика, семейство, което дарява цялото си държавно обезщетение, след като детето им е загинало в пожара на влак София Кардам. Третият отличен с награда Евлогий Христо Георгиеви е съосновател на софтуерна компания. В следващите минути ви разказваме историята на един от номинираните. Образованието не струваше, някакви дядковци пишеха на дъска някакви теореми, нищо общо с програмирането, ама нищо. Нашата образователна система, за съжаление, просто е изостанала в това отношение. Те са млади. Започват мечтата си за университет за програмисти преди 2 години. Без пари. Към днешна дата през обученията им са преминали десетки хиляди. Бълшинството хора над 90% почват от абсолютната нула. Спомням се, един лесовът дойде от лесотехническия и стана програмист. Имали сме певец, много добър певец от Търновската опера, който стана програмист на около 37 години. В смисъл, той не е много, много млад за нашата професия, нали? За тях работят около 40 души. Най-вече преподаватели по софтуер. Стотици студенти пълнят 5 зали за обучение. Учебните материали са онлайн. Безплатно. Образованието е едно от местата, където няма мое и твое. Има информация и тя е на всички. Всеки месец ние се стремим да започва нов курс, който е във въведение на програмирането. Възможно най-просто нещо, което е за всеки човек, независимо от каква му е професията. Изисква се само да имаш внимание и постоянство. След безплатното въведение цетката се стеснява. Казват, че основният фактор е постоянството, защото в техния свят първо даваш много от себе си, за да ти се възвърне по-късно. За новините на Нова, Златина Захирова.